И така към видеонаблюдението, тая новост в изборния процес, която не знам доколко си изпълни функциите, които законодателя се опита да и заложи. По-скоро на 50%, както стана ясно вчера. Обаче пък тия 50% от включените камери ни донесоха страшни находки. А то забавление се вижда, че да. В един момент и за членовете на секционните избирателни комисии в много от секциите процеса се предаваше на живо. Основното, което зрителите виждаха, беше на някои места имаше картина наобратно, видеа без звук. А на други места пък видяхме и хора с много добро чувство за хумор и настроение. Един чешит, че чуете отказ от един човек, който е лекар по професия, но си е причинил участието в тези избори като част от секционна избирателна комисия. Ще пуснем отказ сега и ще ви срещнем след секунда с този човек. Виждаме се по график, спокойно, без паника. Някой ако припада, имаме две кофи, специално ледена студена вода. С моя глас стана като на Джоко Роси. Възраждане! Възраждане! Това е безумно. Това само в България има такива безумия. Да сканираш бюлетините и да ги показваш и после да се преметаш 4 пъти под масата. Да хвърлиш нещо зад гърба си, да подскочиш 6 пъти, можем да допълним. Румен Баков е с него сега. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Мира Вики. Здравейте още веднъж. Доктор Даниел Божедаров, здравейте. Приятно ми е. Добро утро на всички. Хирург Пирогов. И нямам представа защо и заместник председател на секционна комисия Берковица. Много просто. Всеки един човек е длъжен да бъде социално ангажиран. По време на избори, наводнения, вулкани, изригвания, ние трябва да сме там, трябва да помагаме. А тази секция е била много щастлива, защото е имала правоспособен лекар там на място. Имаш ли нужда от лекар? Разбира се, когато отива човек на избори, не знае какво го очаква. Още повече, че това е много повече от реалити шоу и невероятно преживяване в рамките на 24 часа. Вие не знаете какво ви очаква. Какво ви очакваше вас там? Когато отидох, нямах представа какво ще ме очаква, защото не се знаеш изненадата подготвена от СИК, а тя ще ви разкажа следващите няколко минути. Да започваме да я разказваме. Доколкото разбрах, имало... А всъщност имаме, ето, видео регистратор. Точно така. Сега, значи, изборният ден приключи, известен район избирателна комисия и се пристъпва към броенето на това на бюлетините. Да пристъпваме. Но това е повече от приключение. Защо става така? Отваряме кутията с бюлетините, хартиените бюлетини. Инсталирана е камера, зад която аз трябва да застана, да отворя бюлетината, да спомена партията. Например, партия Кална Ливада, преференция 108. И я оставям на масата. След това ми се подава друга бюлетина. Отварям друга партия. Вулканично изригване. Преференция 105. И така до края на... Айде и още една партия, че ми станаха много любопитни. Друга партия да ви кажем. Бомбандировач. Партия Бомбандировач. Преференция 101. Така. Много е важно как асистента ви как държи. Камерата е стабилна. Аз трябва да мина отзад, за да видя съответно на окото, да видя бюлетината и преференцията. Но си представете, това в нашата секция имаше 200 бюлетини. Но ако бяха 5000, аз щях да получа плексит, нали, и гърч от това, че аз стоя непрекъснато и показвам бюлетините, което отива на маса. Само да уточним, има едно предложение към ЦИК за следващи избори. Става дума ето за това приспособление. Това приспособление на него се слага пръщето, а може и както да е на стен, така че да е стабилна камерата, да няма мърдане на образа и тези от Централната избирателна комисия, като гледат шоуто, да не получават мозъчна болест. Да, значи ето за това приспособление. Дамата, която ни асистира, мощнете си пръщето, ако обичате. Я и средното пръщче се мощнете да видим дали може. Да, може и си среден пръст да се държи. Много добро приспособление, ниско бюджетно, да. И в края на изборния ден, доколкото разбрах, пациентурата ви, всъщност, те, членовете на тази секционна комисия, са се превърнали във ваша пациентура. Да, вижте, тъй като денят е много дълъг, това имаше в нашата комисия доста възрастни хора, които бяха застрашени от хипогликемия, от колабиране, от някакви други неврологични смущения, за които не беше помислено въобще. И мисля, че те бяха най-щастливите и в същото време бяха сигурни, че няма да се случи голям погром с тях. А вие сте се превърнал в стендъп комедиан? Да, аз съм бил, да, като стендъп комеди. Сега, но това вече приключихме, описахме всичко и
отиваме към общината. Едни носи кутии, друг носи принтера, трети носи чувало с бюлетините, които ще бъдат занесени в общината. Там ни приеха, върнахме този хардуер, кутиите, принтерите, хартиите, скач тейп и други неща и се насочваме с един автобус към Монтана. Всички вече сме полууморени, едва се държащи на краката, обаче не знаем какво ни чака в Монтана. Така, отиваме в Монтана, където ни приемат радушно в театъра. Настаняват ни и ни се дава номер. Нашия беше 222. Представете си 222 номер. Така, настаняват ни, чакаме да бъдем извикани отново под в малки групи, вече в районната, в областната избирателна секция. Избирателна комисия. Как ви извикаха? Там появява се един джентълмен с мегафон и съобщава: комисия, секция от 150 до 160 да се строите, отиваме в общината. Там в общината отново ни настаняват, настаняват ни на столове, но това става вече рано сутринта. Ни се пристигне 12.30, 7.30, ние се отправяме към общината. Там ни чакат на втория етаж всичките компютъри инсталирани, проверява се отново всичко, което е допуснал грешки, си ги коригира, който не минава и заминава. Но тези 8 часа са безценни. В тях може да се случат много неща. Например? Като например, възните хора отначало ги гледате как си пристъпват така свежо на пръсти, носят бюлетините, както аз мога да ви покажа това чувалче. Да. Другите ги влачат по земята. Добре. Благодаря ви, докторе. Тема с продължение. Нямам търпение да я продължим на следващите избори. Добре. Ох, много чудесен разказ, много живописен на доктора в ролята на опериращ в секционна избирателна комисия. За изборите като реалити. Започва като игри на волята в секционните комисии и завършва като откраднат живот, сигурно. Абсолютно. Методи на финала. На финала снегът спря, така че шофьорите могат да карат спокойно. Подробности за всичко в новините в следващата емисия с Методи. От нас хубав ден. Приятен ден и до утре.